здравейте, приятели! Вчера за пръв път от почти 2 месеца валя дъжд и днеска сме в гората. Нашите хора горе ли са? Има тук един човек, викат му Бичи, иначе той Георги се казва. Вече съм 90 години. И продължава да се качва горе всеки ден на планината. Още един и не е спирал. Може да няма никой горе. Каска, да ви се похваля. Взех си едно айрокче от motomol.bg.
Ето е новата каска. Ей, рохче 2.0. Оранжева. Мат с мат. Спрях си музиката. Имам си бутълчето. Съм си го качил. И като цяло аз съм много доволен от каската за момента. Готина е. Има доста хубави вентилационни отвори. И не е като предишната да ме запарява. Много гадна. Онил принципно е хубав, ама запарява доста. И за момента аз съм доволен. Трябва да видя козирката нагоре ли или надолу по-добре. Ама за момента така ми е удобна. Ето го. Ето го сетъпчето, където закачам камерата, за да гледате видеа. Общо взето, каската е много як. И за момента съм доволен от нея. Ма тя ми е нова, първо излизане. Ще видим колко е хубава. Тръгваме! Седем и 44. На трета. Само че очилата се запотиха. И трябва да ги поизчистим малко. Не виждам къде карам. Да се запотиха. Не знам, що се запотиха също. По принцип не са ми се потили до сега. Запотиха се сега, защото са напред от каската. Не са ми прилепнали плътно до лицето. Ама ще ги регулирам. А, така. Сега се вижда. Къде ще даваме гъсчица? Черната пантера с черна панамера. Да, определено каската се вентилира доста по-добре от Онила, който имам. Имам Онил Sierra 2 Тормент се води. И общо взето тя е повече адвенчър. Но пъти Kickstarter се намира доста трудно. Да, е изключително. И като цяло карах с нея с Adventure каската.
промените, които съм направил по нея, е да им махна визиора. Свалил съм визиора просто. И така карах до сега. Ама... Онила... Има такава слава... Точно това Онил, че не се вентилира добре. И... Действително се едно... Слагаш ушанката и тръгваш. Не ти се вентилира главата. Потиш се яко. Папа. И като цяло не ме... В смисъл... Харесвам си я много, защото ми е удобна. Доста. Обаче... Обаче ще я карам за през зимата. Защото с тая усещам, че през зимата ще ми е студено на главата. Доста се проветрява. И сега дори съм с боне и усещам, че... Че минава вятъра, нали? Смисъл, усещам прохлада. А сега е към 23-4 градуса. След дъжда. След дъжда е някъде толкова 23-4 градуса. А може и по-малко да е в момента, ама... Не знам, не погледна. И общо взето... Тя другата каска ми е на 2 или 3 години. На 3 години може би. Да. Около 3 години е. И нищо няма. Дори не съм я удрал. Все още. Ама... Реших, че искам нещо, което се вентилира по-добре. Да не се върна. Реално в жегата и това уморява. Ако каската не се вентилира от самата жега, те уморява много. Така че... Да. Даже не исках да карам. Защото като си спомна, че... Трябва да си сложа... Каската... в жегата и си викам, а не. Не ми се кара. И затова... Но каската е готинка. Е, Rock Twist 2.0. Не ми се даваха повече пари за Twist 3. Верно, стои 20 лева е разликата, ама не ми се даваха. За какво? Плюс това... Истината е, че нито една разцветка не ми хареса при Twist 3-ката. Хареса ми една червена, обаче нямаме червен мотор. Имаме оранжев. А пък само Айрока правят 2 хиксела и други има да е, но не са толкова... Не ми харесват като тяло. И затова избрах този модел. А така каска от 1000 лева и нагоре е абсурд. Това е напълно безмислено за мене. Това по състезание, ако ходиш и имаш спонсор, който да ти плаща всичко, т.е. да трошиш мотора, да го хвърляш и да правиш всякакви глупости, добре, окей, съгласен съм. Тогава си взема и от 5000 лева каска. Ама какъв смисъл? Ние се разхождаме из гората, не се състезаваме. И... Слава Богу! Не съм изпитвал нужда от каска, което за момента е добре. Където се казва да не докосва земята, нали? Това всички го знаем. Но да, като цяло... Каската на мене ми харесва. Не е никак лоша. Трябва само да видя как
да си направя очилата да стоят добре. Те стоят добре, обаче се потът, което ме навява мисълта, че те не прилепват. Да, малко мърдат. Ама ще ги видя. Може би това на носа ще го махна. Ще видя. Черна пантера с черна и панамера. Който търси като мен бюджетно решение за хубава каска, по принцип в началото като я пипнах, като ми я докара куриера, защото аз онлайн я пазарувах от motomoto.bg. Това не е реклама, просто не са ми платили за реклама или нещо такова. Просто тия хора до сега няколко пъти пазарувам от тях, съм си доволен. И очилата излезнаха топ качество. Наистина не се потят. И като цяло, затова аз като видя нещо хубаво, по принцип го фаля. Не си мълчу. Иначе за реклама никой не ми е платил до сега. Кучето! Екъл си страшен, бе! Страшен си! Добро утро! Големия мечо! Както казвах, аз не си мълча, ако видя нещо хубаво, нали? Няма за какво да си мълча. Хората се справят за момента, супер! Бях тръгнал да казвам, че като дойде каската по куриера, аз я... Панах я в ръцете и усетих колко е лек. Не викам, о, това ще е отвратително нещо. От една точка на качество, нали? Не, не. Видя ми се свръх лека. Не е като Онила. Онила изглежда някакси по-масивна и по-тежка е. Адвенчърската. И си викам, о, това ще е някаква гадна каска. И като качество, и като изпълнение. Като я питвам в ръце, да, отправя ми се видя доста гадна. Мала пръст. О, ние имаме на 2-3 години. Изглежда по-добре. И викам, супер. Ще я връщам. Обаче момчето ме изчака. Куриерчето да се наканя, да се нагледам. Хайде, приятел, давай! Давай! Дай му газ! Дай газ! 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 Иди ли бе, приятел? Чакайте, ще спираме! Браво на момчето и момиченце ли е? За малко! Да се обесиме, бе!
загражда, защото има крави. И за това. Общо взето. Почти се бях отказал, бях се разочаровал от първото пипане и викам от прът. Огледах я, мога ли да разглоба да изложа Bluetooth-а, интеркома. Ами! Тук ще го оправя това кошче за букук, че се е струшил или някой идиот го е струшил. Ще го оправим един ден. Ще си донеса неща или ще направя ново, имам материал. Гадното на тая каска е закопчаването, което е двойно D, Double D, и с ръкавици ми е още мега гадно да го откопчавам. Направо откачам. Трябва винаги да сваля ръкавицата, за да мога да си го сваля това. Иначе не усещам какво правя. Много е дразнещо това. Сега ще свалим камерата. Ай сега ще ви покажа каската. Ето я каската. Изглежда, че е червена, ама не е червена. Или розова изглежда на... Ми на живо си е оранжева, електриково оранжева. Като цяло. Ето я. Ето отвътре изглежда така. И да, като цяло, ето тук съм дупчил за говорителчетата. Може и по-хубаво да се направи, ама... И така ми харесва на мен лично. Дрея ми. Доста добре. Ще видим колко ще оцелее, като я гледам, не е много... Не е една от най-качествените по принцип, ама... Да, продължавам да твърда, че О'Нила има по-добра изработка, просто е по-гаден на вентилация. Видите така, тук сме си сложили... Бутучето е нарочно отзад, ако ни удари някое клонче, докато караме напред, да не замине в гората. Когато не слушаме музика. Ето така, вървиш напред и той ти е отзад, почти. Което си окей, можеш да си правиш срещи, да си караш, нали, можеш и да си говориш, да си караш, дигаш си, EGS Q8 е това, дигаш си от тук и нямаш проблем. Има и FM радио, е така се отваря. Става много нещо, котретата се изядоха едно друго, не знам защо, но да, ето 100% VHR Mega 2 и Acerbis, боже, Aeroh Twist 2. Не е лошо. Тук, за съжаление, скриваме агресивната мутра с
стойката за камерата, ама дреме ни. Общо взето не ни интересува. Микрофончето ето тук. Чакайте да го намера. Ето го. Сложено. И така. Разглобява се отвътре. Вади се под платата, за да се пере. Бива. Не мога да кажа нещо повече от бива. Като цяло, компромисен вариант, ама е добре. Ето е спойлерчето. Тук е отзад. И има вентилация. Много добра вентилация. Аз съм много доволен от вентилацията. Това е топ. Дори не можах да се изпота качествено. Козирката се регулира напред и назад. Ето от тук. И аз съм я дал максимално надолу, може би да я дигна леко, ама ще вида. Ще вида, за момента така ми е горе-долу удобна. Не е лоша. И слънцето излезе. Времето е уникално за мотор. Продължавам да карам. Това клипче ще бъде повече ревю на каската на един моточас. Толкова съм я карал. И да. Общо взето, продължаваме да караме. А, да, за купчалката забравих, бе. Ето я за купчалката, WD. Което е елементарно за закупчаване, обаче с ръкавици е много гадно. Ето с лявата ръка съм десничар, не мога с лявата ръка да се почешам. Но... ето така се прави. Хоп, после между двете. Е така. Което е малко дразнещо. Е така дърпате. Али. 2 часа по-късно трябва да сложа такова. One eternity later. Later on. Ето така се закупчава и се връща обратно. Ето тук штрак. И каската е закупчана. Ама... да, предпочитам си другия тип закупчаване. Ще видим. Между другото, NGS е доста силен, слушайте. Чува се от доста далече. Това е на 1 метър от каската. Това е в каската. Караме! Отиваме надолу към рекичката и ще излеземе отгоре от там. Тоест ще минем така отдолу, покрай реката, хоп-хоп-хоп и оттам насам и така. Както казах, днеска нищо ново и нищо интересно. Просто ревю на каската. Черная пантера, черная пантера. У-ху!
се намокри камерата. Определено. Еха. Оха, реката е доста бурна. След дъжда. Вчера беше много силен дъжд. Приваме прободе през якито. Така си копривата. Това клон ми се заби. Както казах, за каската аз очаквах да е по-комфортна от О'Нила. Абе, честно да ви кажа, това, че е по-лека, се усеща добре. Аз съм свикнал на тежката, на тежката каска и това ми беше странно. Реших, че ще е от гадни материали, че няма да ми хареса, няма да е издържлива. Ама да ви кажа честно, доста добра каска, бе, браво. Главата ми се проветрява много добре. Не е като все едно да сложа кофата и да ѝ направя две дупки и да карам с нея. Нещо е такова, се усеща О'Нила. Тук си има вентилация, приятно е. Лекичка е, не усещам, не ме дразни на лицето дори, т.е. да ме притиска, няма го това. Имаше го първите един-два пъти като сложих, ама вече е окей. Имаме, камерата е вече доста мокра. Нямам идея. Очилата са ми много мокри, вече не виждам. От клонките. Горе обаче тревата ще е много мокра и ще мина по пътя.
водата. Карам без очилата. Познавам къде има клони. Да станах. Това беше всичко от мене за този епизод. Надявам се скоро да съберем групата пак и да караме. Да тествам каската за цял ден така.
За момент съм доволен от каската. Ще видим. Благодаря на всички, че гледахте това видео, ревю. Това е от мен, чао и до нови срещи, 8:30 става. Отиваме да работим. Чао!